Какво? Пещера, пещера, пещера. Ами, теб не те виждам. Тъпа се. Бързо бях. Бързо. Тъпа, Глей. О, и един крипър. Нима ви крипър ще избухне. Ами, той вече избухна. Добре. Добре. Ще формам вече. Значи два кокала и такива камъчета. Малко храна. Боби, ще ти кажа нещо. Има айрон при теб и малко голд. Чак. Аз знам, но трябва първо да претрепаме зомби. И въглища. Аз Само, знам. че Има доста неща. Ох, и един телепортни, аз имам да храна. вземи си съвсем малко. Че няма толкова. Какво? Какво? Добре. Ето. Храна. Ще взема малко гнилна път и сурово. Крипър гръмна и изкопа едно такова, една руда. Добре, взимай руите, после ми ги давай на мен. Не ги убирай. О, лъкове, супер. Ама не ги взимай, че тези тапаци пак ще дойдат и ще ни убият. Коко, какво правиш тук? Ами там си сетнах холма. Добре, тъпваме. Чакай само да видя колко жито имаме. Не, аз вече се телепортнах, просто писах бак. Аз мисля, че не ти. Ще си взема две кирки. Да, ти ще експортиш моето. Аз сам го намерих бексекс. Аз няма да... Аз събрах сега 14, т.е. 17. Ето. Аз ще ти ги дам. Ето. Боби. Внимавай! На малко сърца съм идва скапан скелет. Покажем меч. Бич. Готово. Тук има айрон, ти си го виждаш. Да тръгваме напред. Боби! Долу, виж какво има. О, два крипера, Коко. Бягай. Майка. Умрях. Не ми взимай нещата, телепортни ме. Чакай, бак. Yes, взех си ги. Да, аз бях над теб. Уоу. Крипърът. Хелп. Искам хелп. О, аз вече съм пълни сърце всъщност. На половин сърце съм. Дай ми Ти взех нещата. Дай ми малко камък. Това. Готово. Един зад теб ще да те атакува, гледай. Мале, толкова много чудовища има. Сигурно наблизо има спаунер. Не, ти си играй с твоите фото. Може ли? Дай ги на мен. Бой, няма да гърмиш в къщата. Какво? 4 такива айрон изкопа. Браво. Ми украт цели айрон. Дам ти, нали ти искаш сет? Я искам. Ти ми като ау. Като си имаш. Дадохте ги всичките. Това беше много назад. Ще ги обера тея. Добре, да си ми. Още айрон точно зад него. Ти ли ще го изкопаш или аз ти после? Ти търси друго. Можеш ли да ми казваш къде наблизо има демон?
Дъма наблизо няма всички да сме го изкопали. Над теб има айрон. Над теб. I can see... Не, няма. Ето тук, виж. Добре. Вредно, сори. Ето. Не, още малко напред. Сори. Една мина намерих. Боби, намери ли ги? Аз имам към спаунер. Спаунер? Да, Какво? не знам, но ако искаш да слезнеш, ще се тъпа, понеже съм копал надолу да не ти вземе сърца. Вземи малко на нищо. Подявай. Мръдни. Ти мръдни, аз имам меч. Коко, мръдни, аз имам Искам да меч. ги трепам, аз искам да създам мост. Мръдни. What the fuck? Не сме бил. Не съм те бил. Аз се връщам назад, че останаха половин сърце. Ще ям. Ето тя може би за това избяга. Колко сърца взимат. Така. Това късмет ли? Не, на късмет. Тя те видя, съм чувала, че така. Ау! Приятни. На мен ми се... Имате ли нещо скрито, покрито това, от което да се притеснявате? Не. Ендерман! Аз се сетвам. Нещо зад нас ни уби. Добре, цъкни бак. Проклето зомби. Трябва да вземи айрон меч или някакъв къв меч. Не, дребно зомби. Бягам. Край. Дребните са най-силни. Телепортни се. Да, да се телепортна. Аз го преминах тея. Знаеш тук колко айрон има? Колко неща. Готово убих. Спаунер на скелети е това. Имаш ли диамант? Диаманти? Не диаманти, а меч. Не. Чакай. Да, нямам. Леле, колко много дъма. Иди вземи дърво. Къде има дъма? Наблизо. Тъпо ме. Това, което аз казвам, че съм против, ама то се казвам. Айде, телепортни се. Въпреки, че има повече. Австралия. 19 годишният. Я на колко дълбочина сме? Какво? На колко дълбочина трябваше да сме? Ела към мен. Ти виждаш ли ме? Не. Фак. Видях 3, 4, общо 7 жито, един кастофон, 3 барут. Обрах го. Може ли да ме върнеш? Кое? Чакай. Не ме Благодаря ви, обаче можете да ги запазите и да ги Тук ли си? върна на някакъв има и... крип. Ау, някой ме удари. Не. министър. Да, Ако ви помагам. Може ли ми ги върнеш? да, всеки път. Какво да ти върна? Трябва да ни светлини, за да го таковаме. Отивам холма да взема торчове. Добре, аз ще се сетна холма тука. Добре. Не, Торч. Само един ли торч имаш? Ето един е достатъчен, но нищо. не, направи още има малко дърво и въглища. И какво ще кажеш на админа, че им хакли? Коалиция. Боби, ела да ти оставя айтемите. Ето ги.
Сега е момент Къде има да празен влезе чест? в парламент. Така, сега ли? Ще направя един чест. Е, тук хвърли ги към мен. Само ли е там? Не бих могъл да кажа дали е по-хубаво или по-лошо, но мога да кажа, Трябва да не преценяваме избора за депутатството. Ей, те ги остави в честа, ако искаш. Уху, железна и конска броня. Днес празник Да, с нас взех я от тук честа. нашите най-добри приятели. Актьорите от сериала Столичани с повече. Всичко ти дадох. И моите неща. И, да, точно. Защо ми даде твоите неща? За да не те измама. Руните си ги изпечи. Да, отивам айрон да си изпече. Ей, може ли малко айрон? Ай, аз имам 40. Ето тук се Тук има. Ще си направя една кирка. ще сме устрани. Ей, тук има кирка. Твоя ли е? Боби? Аз имам айрон. О, значи не е на никой, взимам я. При нас днес и други наши приятели. Сред ти си, свирай с някой друг. Графа. Аз се връщам. Аз взимам всички. Ей, направи ли торчове? Емилия. Аз направих споко. Имаме 20 торча. Разбира се, че знаете всичко. I'll find one. What to find? Колко ти вече сложи. Happy diamond, yeah. The blue rocks in the cave. Ние не купаеме с екстри. Ние просто намерихме мината. Боби, Килограма назад. Да? следваш ли ме? Защото Не. Ела. Идвам. виждаш го. Димо! Много ми напомня. Кали, кои? Даден си. Не знаех. Ядат бани. Ей, да, трябваше да ти кажа. Да изгори. Мърдни и да го изкопаш. Ще ти го дам всичкото, нали ги остане в един чест? Да. Се смеха, защото пита наше. Носи тук Саше. Аз ще имам хом да върна на диамантите, че ме е страх. Ние купаем по Кой отвори вратата? Влизат зомбита. Не съм аз. Добре, просто ако си ти да кажеш. Не съм. Колко е да ги сложим някъде другаде диамантите, че нали знаеш, че тъките админи ги крадат. подействие миналата година на площада. Ще направя тази чест във водата, да знаеш. Какъв подарък? Под водата, ако искаш. Да, де, под водата. Вижте, Там да се вижда. каквото види, това ще подаря. Намерих още дъма, ела да ги изкопаш, че Значи, нищо на мен няма да ти подаря сега. нещо понякога не ми позволя да ги копая. Много ти тъп. Знаеш, че се обичам. Аз няма да ти подаря. Върна ли се? Заповядай. Не, Купил съм ти. правя едно нещо, моля те, че... Почти съм готов. Колко нямаме дърво? Аз имам торчове, спокойно. Не, друго е. Да направя чест. Опа, да. Хом, не, рестъпа, бриман. Ако искаш ще... уби ме! Проклето зомби ме уби! Казах ти, че навлизат. Не, на рестъпа, бриман. Но ако искаш, мога да ти подаря пари. Че аз, нали, си сетвам хома на други места и някой запушва или дупката, или там влизат зомбите. Боби, виж, Благодаря ти, мама. оставам в този чест. Чакай, в този чест го оставих. Вземи го дървото и направи чест. По-добре да си вземе да носиш херакия сайт. Ето е горния. Стигнем бързо, но поне ще ни е Боби, весело. взели дървото. There we go, да. Взел съм. Сложих диамантите. Имаме към
Скрити и покрити. И аз не знам къде са. Да знаеш, че има Видях. 6 диама, 26 айрон вече сложих допълнително. Дали те ще ги оставят да се печелят. Трябва някакси да го покрием отгоре. Може ли да вземем Сложете тук Какво? подаръка между другите подаръци на ти. Ей, колко ти... ето. Отворете си очи. Много идвам. чакай. Всички хубаво. Каквото видите, това ще ви подаря. Дайте. Може ти тъпа, не си прост. Чакай, я мръдни. Ей, Боби! Тук няма резиденция и мога да бъркам. Дори изкарах се от реса и мога да бъркам. Къде това подарък на една ти? Така, Взем чест. така че всеки може да бърка. Чакай, колко да го щупам. Но телепортва и никой сега, че... Готово. Защото пита наша. Немай да не поставиш втори блок. Тук ще го скрия в градинката. Тая. Тук защитено ли е? Тази. Да. Добре. Тая. Много тайно вече ще стане. Скалните. Готово. Можеш ли да му сложиш табела? И каква да е тя? Ами да пише привате. О-о. Без да исках махна вода. Трябва да се ми мощи. Боби? Мгм.